Какво става, хора? Днес ще играем Майнкрафт, първи епизод. И днес ще играем с брат ми тук на, как да кажа, мултиплеер в един сървър. Здравейте, хора! Аз съм Криско. Днес ще играем на Майнкрафт. Да започваме? Да започваме ли, Дейвид? Да, нека започваме сега. Ето, тук брат ми, преди аз да вляза в сървъра, той тук нещо е гърмял, някакъв кораб. С TNT кораб. Да, TNT е гърмял тук. Не знам как се срещнахме, аз по принцип не знаех. Просто видях някакъв сървър Стив. Влязох и гледам, че имат някакъв там и викам. И в един момент, защото и брат ми играе също на Майнкрафт току-що и аз му викам, Крисе, това да не си ти и гледам той. Че кой иначе? Аз ти Къде си, Крис? Къде си телепорта? Тук е нашия кораб. Дет не е щупен. Я да видим долу какво има. Долу? Да, бе. Чакай я да си взема перо за телепортиране. Я почни си с животи, за да можем да се убиваме. Не искам да се убиваме. Добре, няма се убиваме. Защото аз съм с енчатнат меч и имам и енчатнат лък. И енчатната броня. Я чай, я да си чатна. Аз Ма трябва да си сменя, аз съм скин на Ендерман, само да знаете. А искаш ти да ти пусна? Опа, изхвърли ме от сървъра. Свали от той. Аз си пускам с животи сега. На къде ти ще Ще играем? влеза пак. Чакай. Не ми се появява вече. Виж се как се срещнем пак. Как се казва то? Шип. Добре. Ти влез в играта. Да те чакам ли? Стой вътре в играта. Влезни вътре. Добре, влизам в сървър. Ето, влизам. Аз се опитам да вляза, ама нещо не иска. Не ми се появява. Влезе ли? Още не ми е залетил. Чай, аз ще си махна от играта. И ще влезна пак. Чакай сега за малко. Айде бе, какво става тук? Ето, тук с животи съм. Хайде. Майко, как зацепи. Така, пускам отново Майнкрафт. На новата вира пак са. О, Падна долу, а? не, тук съм. На втори етаж. Добре, сега ще дойда също. Само, че с полшанка. Дет ме убива. Аз имам TNT, брат. Имам не запалка. Не. Имам един стак стрели и още 6 стрели, брат. Ево. Чай сега влезна и аз че. Енчатнат меч. Чай, че нещо ми бъгна телефона. Дига не ми правил. Така. Не знам, защо така прави хора, но... Чакай. Хайде, моля те. Кажи ми, че ще ми се покаже. Аре бе, що не искаш? Натисни плей бе, хайде. Какво става? Аре бе, телефонът целия зацепи, Аз не нямам знам. храна, брат. Как съм гладен. Ето, появи ми се сървъра, ти влизам. Влизам в сървъра. Така. Хайде играй, аз влизам в сървъра. Но аз нямам храна, че имаш ли? Защото на мен Герал ме Добре, аз гладен. ти фърля храна. Аз ще ти дам. Ти стой там, аз ще ти дам. Аз ще ти фърля. Аз съм тук долу. Пак ме изхвърли от сървъра. Що? Влизам пак. Generating world, locating server. Сървъра се търси. Building terrain, моля те. Yes бе, донна! Чакай, сега ще ти дам. Опа! Лоша работа. Какво? Ти си пуснал сървъра с животи, сега и аз съм с животи. Нали сещаш? Ами да. И как ще дам храна, да те питам? Не знае по такъв. Бързо трябва да пустиш без живот. Не дей, така ще ми свалиш от сървъра. Не се махай. Защото така и аз ще изчезна от сървъра. Защото сървъра е твой. Мой. Да.
Ти си го Маша изтегли. умра. Да, ти ще се спалниш, като мреш. Добре. Отвачи, бе. Аз съм тук долу. Някаква си тайна стайчка, брат. Я да видим дали мога да ударя, чай да пробвам. Не дей! Ау! Ау, бе! О, извиняй. Тъпчо, бъче! Едно си чатнат ме. Не, ще ми вземеш половината. Ау, бе, човек, вземи половината живот. Да видиш ти. Газ се заяжда, че имам и чатнат тук. Какво купаеш? Да я знам. Му купавам. И да паднем, и да пием, пак ще се напием. Сега ли знаеш, че нямаш как да се качиш? Помощ, братко. Как да се спаса? Нищо, аз ще се спавам. Не, чакай, има стълби. Има стълби. Имам даймът меч, не мога да умра. Ето, Дай стълби, стълби, дай. Слагай. Пуснах ти. Сложи ги, бе. Добре. Стой Ей, така. тука. Стой така. Стой. Стой. Най-накрая, супер. Сега ще ги щупиме тези стълби. Ау, бе. Не. Ау. Стига. Ще умра. Не, два живота имам, не дей. Искаш ли да те убия са? Като аз съм ще чатнат меч. Имам 2 живота, бе. Стига. Ела да закопаеш Аре, татко. то стана тъмно. Айде да лягаме. Аз лягам. Да, бе. Къде си легла? Ето тук са, бе. Не мога да слеза по стълбите. Какво не може? Аре, аз съм на горното, ти на долното. Да, бе. Къде си? Къде си ти, бе? Тука, бе. Аре, бе. Абе, не мога да се покача. Аре, аз легнах. Чай, и аз. Сега ще станем по едно и също време. Аз стана по-рано от тебе. Май. Ето, не, и аз станах аз се по- будих. Къде съм аз? Ето, тук, бе, аз те виждам. What the fuck? Аз съм се бъгнал. Не си са Не бъгнал. мога удрей. Бъгнал съм се. Главата ми е горе. Как съм станал? Абе, стига си чупил кораба, бе, момченце. Аз се качвам горе. Я опрей тея дупките. Кои? Има дупки, дето аз съм цепил. Опрей останалите, защото аз цепих много. Къде? Ей там на А, кораба, да, човек. ето. Опрей ги. Ти имаш ли такова дърво? Нямам дъски, ма сложил града. Аз имам. Не дей сега гра. Опа, без да исках да удари. Аз имам колко? 61. 61. Имам много, аз всичко ми е Аз такова. добре, че имам стълби. А имаш перила? Имам 16 перли. Ти? Я да видя. Аз нямам 16. Аз имам 16 перли. О, Фърли ти. Да! И то като фърлиш това, че взима живот, What the fuck? Я да видя. фърли една. О, наистина. Аз се качвам отгоре. Аз съм капитан от Карибски пирати Джак Спарал. О, Ха. Ще видиш, че аз къде се кача. Аз съм Джак Спарал. Ха. Сега ще видиш аз къде се кача. Я видим, каква е тази врата тук? Охо, тук има. О, не! Ей, Аз съм на копач. 2 сърца, човек. Що? Тук няма нищо. Доста опитвам да се кача по някакви стълби. Само Тук така. няма нищо. Е, Тук няма ли енчатник? Ето, енчатник тейбъл. да, аз го бях сложил да се инчатна нещата. Аз пък нямам такова лапис лазали. Лапис. Лапис лазали. Аз слизам от борт, не мога да се кача после, нали? Да, ли можеш? А, не, можеш. Откъде? От другата страна има стълби. Сирас. Да, ей тук. Я идваме сега. Това прилича на кораба на черната перла. Батерия ли ти пада? Да. Нищо колкото има сега да играеш. Да, защото е дата на 9. Ти как се виждала? Окей. Така, ядем. Ай, сълвичките, както брата каза. Така. Добре, настръме. Ето го и него. Ха-ха-ха! Убихме! Убива! Убихме, брат ми! Само вземаме нещата. Къде са му нещата? Лоша работа, няма ги. Как щях да забогатея с един чатнат меч. О, той се е разпалнал. Да им дали има всичко.
О! А! Крис? Така, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте за моя канал. Дайте палче нагоре и това ще бъде всичко от този клип. Ще се видим в следващия клип. Чао!